Здравейте, слушатели на нашия подкаст. Днес ще имате възможност да слушате епизод номер 3, като ще се запознаете с един възпитаник на нашата гимназия, който всъщност завършва Медицинския университет в София с пълно отличие и се насочва към САЩ, където специализира анестезиология. Но повече за себе си ще разкаже самият доктор Златко Костадинов. Здравей, Златко! Много се вълнувам за нашия разговор, понеже вярвам, че ще стане уникален подкаст. Как си всъщност? Къде те намираме в момента и какво правиш? Здрасти, здрасти, много ми е приятно. Благодаря за поканата. В момента съм в къщи, в Бруклин. Вчера бях 24 часа от дежурство и днес имам така почивен ден. И се наслаждавам на слънчевото време. Супер! След като разбрахме, че сме в отлично настроение и двамата, ще те върна назад във времето и ще те попитам какво се спомняш от първия учебен ден. О, първи учебен ден. Помня, че имах една раница на Спайдермен, червена. Тя ми беше така доста голяма за ръста ми тогава. Бях така, родителите ми бяха пременили доста. Бях с една папионка, селече, бяла риска и с букет. Отиваме на училище, там за госпожата. И беше вълнуващо доста с един от най-близките ми приятели и до днес. Ние живеем в един блок. Двамата нали, с нашите. Отиваме, пременени. Първи клас. Беше вълнуващо, но интересна история е, че а, след като е свършил първия или втория учебен ден, мисля, че се беше, вече когато сме ходили в стаята, съм се прибрал, това майка ми го разказа, съм се прибрал и съм казал, не е лошо, ама не ми се ходи повече. Стига тук. Не е лошо, ама няма да ходя повече, да. Нещо такова. Ясно. Ами, всъщност, в кое училище си учил? Да, започнах в Никола Вапцаров, в Западното, по съседство така, понеже там живея наблизко. А, Там съм ходил и на детска градина. Те са много близко, детска градина от училището. И така се съм, като сме си играли още като бяхме в детската градина, се училището, ще ходите тук на училище, чакам в училището, беше една голяма бяла сграда. Викам, какво толкова нали, това училище? Какво викат толкова? Да, да, да. И там изкарах първите 7 години. Мгм, ясно. И после всъщност се ориентирал към МГ-то, малко по не в западното. Малко вече, да отидем на центъра. Мегето, ами, как стана на МГ-то? Имаше биология и химия паралелка в МГ-то. Аз харесвах математиката, а, обаче ходил съм дори на състезания по математика, там 5, 6, 7 клас. Занимавах се, но в един момент после реших, че няма да се занимавам с това най-вероятно. И за МГ-то, затова реших за биология и химия паралелка, просто да избегна математическата част като цяло, първоначално. Също така за БГ смятам, че най-добрата гимназия в града ни. И заради това се насочих на там и заради паралелката биология и химия. И така стана. Значи няма големи колебания точно в коя паралелка да влезеш. Не, да, за паралелка нямах никакви съмнения. За училището също малко като там първите месеци, като го провеждах разговори с родителите ми, нали, такъв се чудих се едно, нали, като малки деца, те там много учат, те там много такова. Ама в последствие разбираш, че не в смисъл, много се учи, обаче как да кажа, разумно, рационално, ефективно и хората, които са там, също са аз това всъщност искам да кажа, че средата там е много важна. И средата за едно дете е много важна. И само заради това се заслужава да постъпиш в училище, където учениците са пак така по-добре възпитани, бих казал, по-научени на някакви навици. И после тези хора ти стават и приятели, пораствате заедно и се развивате в дадените насоки, ама и още оттам имам също много хубави приятелства и до днес. И ето сега провеждаме и този подкаст заради тази.
причина. Всъщност ти влизаш в МГ-то. Как премина твоето учене в МГ-то от 8 до 12 клас и участвал ли си на олимпиади? Моето обучение, като каза първи учебен ден, се сетих и за първи учебен ден в МГ-то. Помня, че тогава, сега не знам още дали се практикува, ама по-големите ученици на първо, на 8 клас, като влизаш, ти, нали, ти викат зайци и ни фърляха моркови. Беше. Ами, аз като отидох в 8 клас, не ни даваха моркове, явно се е изгубила някъде традицията. Изгуби се традицията, да, няма се е изгубила. То още по Мгм. моето време така намаляваше, ама имаше на моя първи учебен ден там. Така де, как премина? Премина много, много добре, бих казал. Отлично, срещнах много добри приятели, много добри учители, които така ме научиха как да уча и как да много добре ме насочваха в нещата и като цяло аз нали, играх и в футбол тогава и нищо, че бях биология и химия, още не бях много насочен дали ще продължа точно с това. Но именно, може би, заради учителите по биология и химия, заради средата, а, в един момент половината ми клас се ориентира на там и почнаха така да усилям да се занимават биология и химия. И аз, къде покрай тях, къде покрай учителите, преди всичко така и аз се насочих. И то предполагам, че участието ти на олимпиадите по биология и химия е да видиш колко знаеш и да се предизвикаш. Да, да се предизвикваш. Участвал съм на олимпиади, участвам и по биология, и по химия, най-вече по химия. По биология мисля, че само 8-9 клас, нещо такова бях участвал. Обаче после по химия много се запалих и участвах. Учител ми беше Озунова или Башаранова, някой знае. Тя не преподава вече, мисля. Да, аз не съм я хванал, не знам. Да, и се е хванал. Беше така доста, как да кажа, много, много класически учител по химия. И така доста настъпателна. Строга, но справедлива, бих казал. И така тя действаше доста мотивиращо. И така няколко човека ходихме и на допълнителни уроци в училище с нея. Подготвяше нас за олимпиади и съм ходил всяка година, мисля, от там 9, 10, 11 клас. Постоянно Тя провеждаше и някой път и вътрешен кръг в самото училище, след това някак си подготовка, после общински кръг и съм ходил един път или два пъти, мисля, че два пъти на областен кръг на Олимпиада, аз и няколко а, други съученици и, и дори един, но това е, че никога не можахме да стигнем до национален кръг. Не мога да кажа, че разочаровахме, защото се представяхме много добре. Аз и едно друго момче, Стойко, особено той. Той беше долу близко до националната олимпиада. Тя имаше надежди доста в нас, че някой ще се представи на национално ниво, но много малко не достигна, помня. Ходили сме с нея и по състезания, има национално състезание по химия в Сливен. Не знам дали още се провежда, тогава беше ежегодно. И там сме ходили. Големи така, борби, състезания сме водили с Старозагорската школа. Е, Там в Ромеро Лан те имат един учител, който също така доста ги подготвя за състезания и олимпиади, Петров. Последствие е интересна история, че в Медицинския университет се запознах с сина му, на този Петров и до ден днешен с него сме много добри приятели. Той завърши медицина, специализира кардиохирургия сега в Токуда. И дори сега, като се прибирам, се виждаме, чуваме се, сме си приятели. Значи конкуренцията е приятелска. Да, да. Ето. И всъщност, освен сина на конкурента, с други хора запознали се и поддържате ли връзка? Ами запознах се също, да, доста хора имаше от Стара Загора
в медицинския университет, в съседните ми групи. Така и сме се виждали често и в годините в университета сме си били, бих казал, близки. Така, излизали сме, постоянно сме се виждали. Сега в момента покрай Олимпиадите поддържам връзка с, как да кажа, с моя отбор. С, а, момчетата и момичетата от моя клас, които се занимават. Те са лекари сега, или заболекари, или фармацевти. Сме си в добри отношения. И поддържаме връзка. Съжалявам, че тази година имаше 10 години, правихме от завършването а, на, на МГ-то, обаче аз не можах да присъствам, понеже нямах отпуска тогава и бях тук, ама се бяха събрали. Беше хубаво мероприятие, не се искаше да присъствам. Но иначе с много хора от класа ми съм много близък. Да. Това е хубаво, да си поддържате връзка. Да, ние сме си приятели извън гимназията, извън университета, пък някои от тях продължиха и в университета. Бяхме в една група с, с Стойко, с който споменах, с друго момче Христо. Той специализира съдова хирургия в Бургас, а пък Стойко специализира гръдна хирургия в Токуда, в София. Всичките сме в тази област. Как се ориентира къде да учиш след 12 клас и имаше ли колебание дали да останеш в България или да отидеш в чужбина? А, Интересен въпрос, понеже имаше, аз, нали, както споменах, тренирах футбол и се справях добре, бих казал. А, Бях в Беро едно лято, така после почнах в първи отбор в Казанлък, като много малък. А, но в същото време училището така ми вървеше доста. А, и помня началото на 11 клас, повечето съученици почнаха да се занимават така доста активно с биология и химия и бяха се вече насочили. И аз такъв минаха няколко месеци, нищо не правих по-специално, за да се насоча към това. И тогава имаше колебания дали да уча при нещо в чужбина, не свързано с медицина, дали пък да продължа с футбола под някаква форма, дали да се почна да занимавам с медицина. И тогава взехме решение с моите родители, че всичко да си продължи както и така и ще почна да се занимавам повече с биология и химия. Почнах уроци, но ходех още и на тренировки, ходех на английски, ходех на биология, ходех на химия. Беше доста интензивен период, година и половина някъде. И в последствие някакси по естествения подбор тръгнаха ми доста биологията и химията. В началото бих казал, че не мога да кажа изоставам, но бях така малко назад с подготовката за медицинския университет. Специално, но после така бързо наваксах и бих казал, изпреварих доста от съучениците си и покрай тях така един друг се надъхвахме и така учихме. И така взех решението, че продължа медицина в България а, и като исках в медицинския университет в София най-вече. Но кандидатствах и в медицинския във Варна и в София и в Софийския. Значи да, три медицински университета съм кандидатствал. Какво ти харесва в медицинския университет? Заради приятели ли реши да отидеш там? Ами, самата история на университета, името му, по време имаше. Той сега е така по-високо реноме. Отделно в София един братовчет беше вече там. А, и имах повече познати, други приятели се насочваха на там. А, и някакси беше естествения избор по това време. Да. А друго интересно нещо е, че аз до последно колебах се също и между медицина и дентална медицина. Имаше някакъв период на такова колебание. Дори помня, вече минаха изпити, всичко. Трябваше да подаваме документи и да пишем желание. Нали? Първо желание какво, второ желание какво. Тогава същите тези чета, които споменах, Христо и Стойко, те ходиха до София да подават документи и за мен включително.
И ние нали, много сме си говорили, ама в същия момент, накрая вече като трябваше конкретно да се пише първо желание, второ желание, понеже помня Христо, той попълваше моите документи там на място. И, и той ми се обади точно преди да напише кое е първо желание, а кое е второ. Дори до ден днешен се базикаме някой път, че вика, помниш ли тогава, как той ми се обажда и те вика, кажи наистина последно какво да пиша. Първо желание медицина или първо дентална? И да, аз казвам, пиши медицина. И те става. Но това е много смешна история, сега както я разказвам от дистанция на времето. Аз ще да те питам как протече кандидатстването и кога разбра, че си приет. Как реагира, като разбра, че си приет? А, и то, както казах, 10 години са минали от завършването на гимназията и от приема съответно. Аз влезах в медицинския 2014 година. А, как протече кандидатстването? Чувствах се подготвен, често казано, бих казал, за изпитите. Дори на единия изпит във Варна, помня по химия, имах 6,00. И хубави оценки имах и на изпитите в медицинския университет и в другите. Мисля, че в трите от университета ме бяха приели, където кандидатствах. А, и ученето и подготовката беше а, така, интензивна, трудна, доста от времето отиваше точно само за това. Ама те, нали, както се казва, трябва да се наслаждаваш на процеса, а не толкова на, на малки победи една след друга. И че ученето за такъв тип кандидатстване, то не е спринт, ами е маратон. Тоест, трябва да стане ежедневие. Но да, помня, че не беше лесно, обаче се случиха нещата. Да, но в същото време имах някаква увереност в себе си, че ще се получат нещата. Но понеже имах добра база за нали, гимназията, така ми беше подготвила доста добре и бях добавил уроци също. А, помня, да, че ходех на уроци по химия, по биология, които допълнително така ми помогнаха, но основата си я имах от гимназията. Като се премести в София, прекрати ли футболната кариера? Ами, футболната кариера приключи, но помня, че като отидах в София, първите месеци също имаше някакъв проблем в отбора в Казанлък и липсваше им вратар. А, сериозен. И помня, че без да тренирам ми се бяха обаждали за някои матчове и ходих още на така, 2-3 мача, след като, така бих казал, бях спрял, но ходих на още 2-3 мача. Не толкова по мое желание дори, просто а, не с- нямаше как да откажа, така да кажа. Ситуацията е била като прищезне. Завръща се заради Барса в футбола. Нещо такова. Ама ние продължих, нали, това беше. Човек, когато не се подготвя за нещо, няма как да очаква и добри резултати. Но пък когато си подготвен, той късмета идва при тебе. Някакси. Ти трябва да си подготвен за ситуациите и за възможностите, когато ще се отворят пред теб. Да, това го казвам във връзка с ученето, че някой път се чувства човек, чете нещо, губи се в книгите между редовете, обаче в същото време той инвестира в себе си и не знае кога ще му се отвори възможност и кога ще използва даденото знание, умение. Когато се учил в Медицинския университет в София, имал ли си някакъв вид стаж или специализация по професия? Мгм. Да, разбирам въпроса. Имам. Тоест, в университета в София, след трети курс, започва така наречената циклична система, където имам един месец учим само една специалност, например, само очни болести и имаш изпит. Не е както в другите университети на сесия, лятна, зимна. Натрупват, че са 5-6 изпита и има лятна сесия, има зимна сесия. В София така всеки месец имаш изпит. Това постоянно те държи в някаква така кондиция, бих казал. А, но го казвам това, защото учейки само един
предмет за месеца, имаш повече свободно време. И нали, за подготовка, но и не само. Аз използвах времето, почнах след трети курс работа като медицинска сестра в сърдечната реанимация на Света Екатерина. И там изкарах до завършването на университета. Почти 3 години и половина, почти 4 години бях там. И това е незаменим опит, който и до ден днешен така ми помага в доста ситуации. Това беше всъщност първият досек с медицината на практика и работейки с пациенти в, а, в среда, на място. Беше уникален опит, който, както казах, да, и до ден днешен много ми помага, а особено ми помогна като дойдох тук и така в Америка да се адаптирам по-бързо. Също така бях прочел, че си бил на Еразъм в Япония и си бил доброволец през пандемията. Разкажи ни. О, да, това за Япония, това е уникално преживяване. Всъщност, Медицинския университет в София имаше споразумение с университета в Хирошима. И това беше по програма Еразъм. А, Кандидатстваха няколко човека, около 10, избраха двама. Аз и още едно момиче от университета печелихме. Да, изкарах 3 месеца в Хирошима, бях пети курс медицина, а, като учих предметите, които а, би трябвало да уча в България по същото време, т.е. не изгубих от процеса. Напротив, също имах и а, включително анестезиология по това време. Карах там също, което беше уникален опит. А, и до ден днешен, дори преди няколко дена с един от лекарите там, а, си писахме по LinkedIn и обменяхме опит. Бих казал, че е уникално преживяване. Препоръчвам на всеки, който а, нали, ще учи висше образование в университет, да се възползва от възможността да отиде на Еразъм. И бих казал, че една бригада в Америка също би се отразил добре. Аз не съм идвал на бригада в Америка. И дори по това време бях така противник до някъде на това, защото нали, къде ще ходиш да им работиш тук, пък а, да се загубят твоите неща, но в същото време той е житейски опит, по-скоро, не е толкова. Но за Еразъм в Япония м, само позитиви. Толкова много а, ми отвори мирогледа, ми изгради, ми помогна с обучението също. То всъщност беше своеобразен как да кажа, пример и опит дали ще мога да се справя, защото тогава вече преди да отида, ми минаваха мисли за Америка, да специализирам след като завърша. И този Еразъм за определено време, 3 месеца в случая, беше като опит дали ще мога да се справя сам на абсолютно непозната територия. И се получи доста добре, доста сполучливо и всъщност там затвърдих решението си, че ще продължа да специализирам в Америка, т.е. ще се пробвам да кандидатствам за специализация в Америка. Добре, ами ако искаш още малко да разкажеш за Япония и после ще се прехвалим и за пандемията. Всъщност в Япония има ли си възможност да работиш в болница или само си бил на университет там? Ами в Япония бях като студент по медицина, което означава, то нашето образование като цяло протича в болниците. А, Тоест ние следваме лекарите, те ни обясняват, виждаме се с пациенти, т.е. присъстваме в болничната среда и като цяло в системата, като студенти по медицина, но да, виждал съм пациенти, бил съм в операционните много,
Бях тогава възхитен от тяхната организация, от начина на работа, толкова много, как кажа, точно в България това, което ни липсва е медицински персонал, като нямам предвид лекари, най-вече медицински сестри, а, санитари, лаборанти, такъв медицински персонал, който работи в болница, ще разбере, че много от нещата се случват не благодарение на лекарите, а благодарение на останалия персонал. И там те се справяха безупречно с това нещо. Много добра организация, много хора, за всичко помислено и така бях много изненадан. Тоест не е изненадан, а възхитен и така беше добър пример, за да се види как те са го направили. Със сигурност е интересно да видиш как и другите го правят. Да, особено за Япония, нали, всеки е чувал как самата държава е доста организирана, хората са доста приятелски, да, приятелски настроени, доста подредени, възпитани. Аз дори като ми студент помисля. Имаш ли по-специално отношение към теб, щом си от България? Ами да, точно това трябва да казвам, че доста много добре се отнася с мен, много а, с уважение. Дори помня из болницата и в коридорите, като вървя, пред, пред много врати на лекари има представители на фармацевтични компании и те, по принцип, това е характерно за японците, но те като поздравят, така се кланят а, напред и това е значи, че така показват уважение към теб. Но много, дори не само и в болницата, нали, на улицата и в града, всичките хора така бяха доста добре, доста отворени, позитивно настроени и съм няма никакви проблеми. Изкарах страхотни 3 месеца. Имах време и да попътувам малко, да разгледам държавата. Трябва да отида в Токио, но ходих в Киото, в други съседни на Хирошима, по-малки градове. Пазя много хубави спомени от Япония. Това също беше един такъв доста важен момент а, за мен, за продължението ми, в което съм сега. Един по-страничен въпрос. Успя ли да посетиш футболен матч там? О, да, отидах на футболен матч. Там Вратар ли беше? Вратар ли беше? Там не, бях полеви играч. С колеги от болницата, лекари, стана въпрос, че аз се занимавам игра и те ме извикаха да взема едно момче с кола. Ходихме на 1 час път някъде беше. Играхме на игрища. Беше много хубаво. Имам снимки. Така 20-30 човека на една снимка. Много беше весело. Отделно ходях да гледам и отбора на Хирошима. Те са в първа лига там в Япония. Също беше интересно преживяване. Сигурно от време на време са те пускали да играеш. Нямаше там друго. Там, между другото, бейсбола. Не знаех, че бейсбол е спорт номер 1. Но сте го тачат. Ходих и на бейсболен матч за първи път. Толкова много неща трябва да ги синтезирам. Ама Япония беше доста така петна и богат опит на трупа там. Житейски и професионален. Значи, който може да ходи на Еразъм, да ходи. Който може да ходи, препоръчвам, да. Добре, ами сега ще върна отново в България и в един така много страшен период, може би. Какво беше да си доброволец в момент, който цялата държава беше затворена и нали, всички гледаха към болниците с надежда? Ами, аз още преди пандемията работих в болницата, в Сайкстерина, както казах. И постепенно случаите почнаха да се увеличават. И аз бях в сърдечна реанимация, но в същото време а, разбира се, че почнаха да се отварят отделения, имаше нужда от хора, кой ще, кой ще ходи, кой няма да ходи. Тогава продължихме така с желание и интерес няколко а, студенти по медицина, които бяхме на работа там. И так беше. И ние бяхме по-скоро Аз съм работил в реанимация с COVID болни пациенти. Не
само отделения, ами такива най-тежко болните, където са. А, ми беше интересно, меко казано, преживяване. Доста часове в болницата с костюмите. Помня как се обличахме и се обличахме при всяко излизане, да се пие вода или нещо. Беше си уморително, но пак тогава ние бяхме, нали, няколко студента по медицина, доста нахъсани, доста опорити, така бих казал жадни и за знания, и за умения. Беше такъв период на много новости постоянно за самото заболяване, но и за нас като опит беше безценно да се грижим за тези пациенти и така трупахме много и знания покрай това. Интересни времена, добре, че отминаха, дано не се връщат. Дано да няма повече такива неща, защото наистина беше доста тежко. Всъщност, най-дългата ти смяна, Най-дългата ни смяна, помня, че продължи около 30-32 часа и беше доста изморително през цялото време. Мисля, че беше уикенд. На следващия ден се наложи малко да се, нали, от сутринта, цял ден, вечерта и на сутринта се наложи още няколко часа да се остане, понеже беше доста натварено. А, Помня по едно време през нощта как вече премалял с костюма, с маската, с кафандъра. Бях легнал на едно легло просто за така за 30-40 минути м, да почина. Да почина. Беше много интересна ситуация, че така с костюма и с всичко си, точно с този скафандър, много още го помня този момент като ден днешен. А, да, ти всъщност през това време учил ли се? да, през това време аз бях в медицина. Бях пети курс, мисля, че зимата. Как ги съчетаваше двете неща? Ами, доста сложно беше малко, но пък, как да кажа, фокуса беше тогава върху работата. Основно тези, имаше дни много тежки, 3-4 месеца, помня, една зима, октомври, ноември, декември на зимата на 2020. Беше така тежка вълна. А, и се наблягаш на работата, понеже нали, нямаше и много персонал, пък и постоянно трябва да са хора, беше много отварено. Но имаше, имаше възможност да се съчетават. Аз, ако има нещо, което съм много така радостен за себе си, е как успявам да балансирам а, нещата. И футбола и спорта ме научи на организация. И така, и това го казвам общо. Имам преди, че през цялото си учение съм успял да балансирам на социален живот, професионален, учене и така. Всъщност тази организация е имала успех. Щом се завършил с пълно отличие, Да, да. Успях да завърша медицинския университет с пълно отличие. Беше... То такова нещо се прави с постоянство, точно и с организация, бих казал. И а всъщност какво означава това за теб? какво означаваше? Аз както споменах по-рано, още през началните години учебни, през гимназията, така винаги добре съм се справил в училище. Просто като почнах и университета, също почнах така доста добре и в последствие един момент чувствах дори на някои изпити този, как да кажа, задължаващ момент едва ли не, че така трябва да си подготвен, винаги трябва да си на ниво. А, какво означаваше и какво означава? Когато реших, че също Америка е опция, а, идването тук като за специализация е доста трудно. Това е всъщност, може би, най-трудният процес, през който съм минал. И така, от малка държава, някой да се отличи, да го забележат по някакъв начин, смятах, че трябва да си първо първи сред своите, за да можеш
нали, да се забележат и в чужбина, или някак да се отличиш по някакъв начин. И сметнах, че това ще е доста добър като бекграунд за кандидатстване на друго такова по-високо ниво. А също и до ден днешен, като се прибера си, като си видя там на отличията, сертификата, златния медал. Всъщност наградата се казва Златен Хипократ. И то просто е като един спомен за м, трудностите и изпитите, през които си минал. Да, и просто така се чувстваш удовлетворен, бих казал. Сега ще се придвижим напред във времето. Как избра да отидеш да специализираш в САЩ и как попадна в Нью Йорк? Подготовката за идването ми тук почна още в пети курс. Бях в медицинския и реално процесът е, че нашата медицинска диплома се признава тук, но трябва да изкараш изпитите, държавните изпити а, за медицина, американските, и може да кандидатстваш наравно с американците. Нали, те знаят, че си завършил друга и че си чужденец, но а, така, пула от кандидати е общ. И класирането е общо, няма различия. Реално процесът е доста а, нареден, организиран, знае се какво следва едно след друго. Аз единственият чужд език, който знаех, е английски. И исках да направя специализация в чужбина, бях се ориентирал към това, но не исках да се занимавам допълнително с ученето на друг език. И опциите, както са много, така и не са толкова много. И още в трети, четвърти курс бях започнал да се да уча от чужди английски източници. Доста американски учебници, които са такива интернационални, други клипове и всякакви други учебни материали, които са най-вече подготвят за тези държавни изпити за щатите. И аз вече една-две години бях учил от такива източници. После, като ходих и в Япония, така да ми се затвърди а, мнението и решението да се пробвам за този процес. И така постепенно реших да се явя на тези изпити, които са всъщност представляват степ 1 изпит. Те са USMLE, United States Medical License Exam, степ 1, степ 2, след това се държи изпит по медицински и английски също и communication skill, и след това кандидатстваш по болници за специализация. Като степ 1, степ 2 в България не могат да се държат. Най-близкият център, в тестов център, за да се вземат тези изпити е в Гърция за нас, така че аз пътувах, да, съм пътувал за тези изпити в Гърция, за изпита до английски ходех в Румъния и това беше доста солидна подготовка. Бих казал, че също ми отне около 2 години този процес. Дори бих казал, че по-тежък от влизането за медицина. Даже не бих казал, ами със сигурност по-тежък. После вече кандидатствах навсякъде. След като изкарах всичко, бях готов. И кандидатствах навсякъде в Америка, честно казвам. Във всеки щат бях кандидатствал. Като две от възможностите, които имах, бяха за Нью Йорк и болницата сега, реално в която съм, и университета, към който е. Това е SUNY Downstate в Бруклин, State University of New York. А как се казва болницата, в която специализираш? Аз ротирам в три болници основно, като болница се казва University Hospital в Бруклин или още SUNY Downstate. Някои хора му казват, защото университета той реално е прикачен към болницата. Работя в Кингс Каунти, която е една улица ги дели двете болници реално. И в трета болница в Бруклин, Брукдейл. Аз винаги съм бил ориентиран за тази специалност и това ми е харесвало. Знаех, че само това искам да правя и съм кандидатствал само за тази специалност. А тук тази специалност е, бих казал, по-добре оценена и работата е мога да кажа, по-приятна, но по-организирана. Защото тя е същата, но специалността като цяло е доста интернационална. Тоест, може да я практикуваш навсякъде по света, като има нали,
различия в детайлите, но като цяло е доста интернационална за сметка на други специалности в медицината. Ясно. И всъщност, какво е да си анестезиолог в Нью Йорк? Бих казал, че е добре да се анестезиолог тук. Уважавана професия, като цяло лекарите са доста уважавани. Добре стои пред колегите си, колегите в болница са така разчитат на теб и а, всеки иска да работи как да кажа, с добър анестезиолог. Часовете не са убийствени. Бих казал, че work-life баланса е добър с тази специалност. И удовлетворението от работата е голямо, бих казал. С пациента имаш кратък контакт, но така доста интензивен за пациента. Ти го виждаш пациента в най-слабия му момент, а, помагаш му да премине през този период и виждаш резултата веднага след това. Както и действията ти ги виждаш веднага а, за пациента. Дали ще е лекарство за обезболяване, дали ще е за приспиване, събуждане. Ефекта от действията ти се вижда мигновено. Има ли други българи, които специализират при теб? При мен конкретно не, но има българи специализиращи в Щатите. Аз също това ми е една от, как да кажа, като, като хоби, но искам да помагам на други студенти по медицина, които а, искат да кандидатстват за Щатите, да им обясня процеса, да им дам повече информация, да им дам насоки, съвети. И по този начин с мен се свързваха десетки хора в този момент. Дори сега познавам а, доста а, лекари имам приятел в Бостън, който дойде миналата година. Сега преди няколко месеца едно момче дойде в Бъфало. От моя курс беше в медицината, в медицинския. Преди мен едно момче, което така ми помогна, той е в Кливланд, в Охайо. Той е една година по-голям от мен. Като цяло, всяка година има по един-двама, които се присъединяват. Ние сме пръснати, бих казал, но доста лекари българи има. Но аз лично не работя пряко с българи лекари, въпреки че в едната болница, Брукдейл, има един хирург, който е българин и един педиатър. След всички тези въпроси, може ли да ни разкажеш някоя интересна случка с пациент от болниците, в които си работил? Много интересни истории и като цяло случаи, пациенти. А, Трябва да видя дали мога нещо така а, се сетя нещо вълнуващо, което а, при нас има така доста напрегнати моменти, които са за секунди, бих казал, понеже анестезиолозите, те са най-вече с Secure the Airway. Това е нашето нещо. Това трябва да сме най-добри в това. Тоест с интубация на Оставите време пациенти, за теб, предполагам. критично болни. Някой път спомням си тук едната болница, която работя. Тя се води Level 1 Trauma Center. Да си помогнал на някой. И ти така както си стоиш, изведнъж го оповестяват в а, цялата болница. Level 1 Trauma Code. И ние също трябва да отидем, което е долу успешното. И много беше, мисля, че прострелян пациент. Много а, критично състояние. И тогава ние трябваше анестезиологичният тим е, действа много бързо и да интубираме пациента. Това беше първата ми така травма, и която, а, на която съм, и бях доста и притеснен, и развълнуван. Помня, че беше като един опит, който ще запомня, и бързо се пристъпих към действия и успяхме да интубираме пациента бързо и да, това така ще го запомня. Но от тогава натам става някакси като ежедневие. Не, да, ежедневие бих казал. Част от работа. А как виждаш твоето бъдеще и колко ти остава от специализацията?
Сега съм трета година специализант, като тук се специализира 4 години анестезиология. Става ми още почти 2 години, година и 8-10 месеца. Като сега скоро ми предстои да кандидатствам ще продължа своето обучение още една година като субспециализация, говори се в fellowship. Ще предстои ми кандидатстване за fellowship за сърдечна анестезия, кардиоанестезия, което е субспециално в анестезиологията. Аз още, както споменах, работих като сестра в сърдечна реанимация в Света Екатерина. След това съм работил и в България една година почти в болница Токуда в сърдечна хирургия, сърдечна анестезия, като специализант по анестезиология. И там също натрупах безценен опит. И като цяло съм в тази сфера още от тогава. И сега искам да продължа с сърдечната анестезиология. А, и така, след това, дали ще остана в Америка, дали ще се прибера, още е под въпрос на дискусия. Наистина ти благодаря за участието. За мен беше изключително приятно да проведа този разговор с теб и искам да ти пожелая късмет за напред. А сега кажи нещо, с което може да ни мотивираш. Благодаря много за поканата още веднъж и за мен беше удоволствие. Нещо мотивиращо за аудиторията. А, Мога да използвам моят девиз, който споменах по-рано. Аз мога, т.е. всеки да повярва в себе си, в това, което се е насочил, и той ще успее да осъществи своята, как да кажа, така наречена американска мечта, дори да не е в Америка, в неговата си мечта, в неговата си сфера, просто да повярва в себе си, да се причупи и да знае, че може.